Петричка съм от 12 Е-клас, специалност организация на хотелиерството, професионалната гимназия по туризъм доктор Васил Беров. Здравейте от мен, Иван. Аз съм от 12 Б-клас, специалност кетеринг при професионалната гимназия по туризъм. Ние сме водещите на емисиите на ПГТ ТВ, първата ученическа телевизия. А ПГТ доктор Васил Беров Велико Търново е първото училище с ученическа телевизия. Нашата емисия е предназначена за вас, драги ученици, защото пред вас стои изборът, кое училище да изберете. Предназначена е за вас, уважаеми родители, защото вие искате най-доброто за вашите деца. В нашето училище се изучават много учебни предмети, свързани с рекламата, но ние с колегата няма да се възползваме от знанията си. Това не е необходимо, защото фактите и реалността за нашата гимназия сами по себе са най-добрата реклама. Нека видим. Нашата гимназия вече 49 години е водещо, актуално и предпочитано от много ученици от Велико Търново и областта училище. Приветлива сграда на гимназията ни се намира на самия център на старата столица, в непосредствена близост до музикално-драматичния театър Константин Кисимов. Гимназията ни разполага с 12 класни стаи, 5 от които са оборудвани с модерни мултимедийни проектори. Разполагаме с 2 модерни компютърни кабинета, за които може само да ни завиждат. Учебните практики по специалните предмети на ресторантьорите се провеждат в учебни кухни, които са професионално оборудвани по последна дума на техниката. Барманите, сервитьорите и сомелиерите се обучават в този модерен кабинет. Гимназията разполага с кокетен учебен ресторант, който през деня работи като ученически стол и предлага топъл и здравословен обяд на учащите се. Специализираният кабинет прилича на истински бизнес офис. Тук се изучават икономическите предмети. Тук учим, но и спортуваме. Имаме си гимнастически салон и спортна площадка за футбол, волейбол, баскетбол, лека атлетика. Санитарните възли са ремонтирани, хигиенични и чисти. За спокойствието на всички ни, училището е оборудвано с видеонаблюдение. Училището ни е модерно, сами се убедихте. Какво ви предлагаме? Кои са специалностите, между които може да избирате? Това ще научите от нашите съученици, които най-добре могат да ви представят специалностите, които изучават. За учениците, които искат да изберат специалност след завършен 7 клас, възможностите са кетеринг, организация на туризма и свободното време и организация в хотелиерството. Знаете ли какво е кетеринг? Чували ли сте за тази специалност? За мен това е най-добрата специалност. Ние може да ви разкажем много за нея. Аз съм много щастлива, че изучавам точно тази модерна специалност, а и тази година съм абитуриентка. Предлагам сега да видим най-важните неща за специалността кетеринг от съучениците ни. Гледайте, решавайте и избирайте. Чакаме ви! Кетеринг. Една от многото английски думи, които трябва да се настани в езика ни. Каквото и да означавало някога, днес кетерингът е нещо повече от храна и сервис. Важното е да включиш с пълна сила своята свобода, въображение и стил. Когато дойдох да кандидатствам тук, единственото, което не ми беше познато, беше кетеринга. Реших, че това е нещо ново и дава голям просперитет по-нататък в живота и исках да науча какво е това, заради това избрах кетеринга. Кетеринг означава да планираш едно събитие, да направиш меню, да съгласуваш ястията, напитките, условията, които ти поставя гостът, като това събитие може да се проведе тържество извън ресторанта, място, което е избрал клиента, а може и в самия ресторант. Всеки човек има призвание и трябва да следва точно това, което мисля, че е правилно за него. А за мен моето призвание е туризма. Разбрах го след като дойдох тук и реших да кандидатствам. Отначало наистина се колебаех дали да избера мениджмънт в туризма или кетеринг, но също реших да избера кетеринга, защото е нещо ново и мисля, че ще намира по-широко приложение ще се наложи. Съзнанията си до тук, мисля, че мога да планирам да организирам едно събитие, но кетерингът е нещо, което трябва да се направи от екип хора. Не може само един човек да организира. Много е важна екипната работа и разбирателството между хората в екипа. Кетеринга също е добра форма на изява за реклама също.
Когато една нова фирма реши да се покаже на пазара, избира някакво кетерингово събитие, например коктейл, и медиите отразяват това събитие. Въобще не съжалявам, защото се научих да планирам, да организирам, да готвя, да сервирам и още куп други неща, които не съм очаквала, че ще науча. Аз съм вече 12 клас и завършвам специалност организация на туризма и свободното време. Аз също завършвам тази специалност. Много научих за хотелиерство и успях да тренирам любимия си спорт футбол. Тук получих всичко, което може да ми помогне в живота, а всичко ново ще е само надграждане. А сега гледайте какво можем и мислете, защото струва да дойдете при нас. Моята специалност е организация на туризма и свободното време. Избрах нея, защото тя ни подготвя за най-важната част от туристическата дейност, а именно организацията на туристическия бизнес. Смело мога да твърдя, че барманството е един от най-динамично развиващите се браншове. Ако гледате на работата си сериозно и искате да сте в лигата на най-добрите, просто трябва да попивате това, на което ви учат тук. Нека видим как се справят истинските бармани. Избрах това училище, защото има много интересни професии, които наистина имат бъдеще в България и не само в България. Аз декантирах вино. Целта на това е да се отдели утайката на виното, да се отворят букетите от аромати и вкусове. Ако искате да влезете в хотелиерският бизнес, професионалната гимназия по туризъм доктор Васил Берон е вашето училище. Ако искате да научите тънкостите за професията, която е важна за Велико Търново и България, нашето училище е вашето място. Сами преценете. Гледайте нашите съученици. Те са искрени. Ако някога е било достатъчно на туристите да се предостави храна и легло, не само това не стига. В свободното време на почиващите, организацията и обслужването все повече е задължение и отговорност на хотелския персонал. Как това става най-добре, учим тук в гимназията. Избрах тази специалност, защото тя ми дава основите на туризма, именно познанията в хотелиерството и ресторантьорството. Както знаем, туризма е бъдещето на България и тепърва започва да се развива. Избрах тази специалност, защото Велико Търново е привлекателен туристически център и мисля, че тази специалност ще спомогне за развитието му и е интересно да се учи. Клиента винаги е прав, не трябва да спорим с клиента. Той винаги има право, без значение дали наистина е така. Би трябвало да е така. Той стои над всичко. За нас той е най-важен. Искам да стана мениджър на мой собствен хотел. Това е мечтата. Аз се виждам като един успял мениджър, може би на семейен хотел. Виждам се като студентка в университета, която успешно завършва образованието си и продължава занапред да се развива в областта на туризма, да бъда и мениджър в някой хотел. Ще направя всичко възможно да остана в България и да работя това, което харесвам. Сега на вниманието на тези, които избират училище и специалност след завършен 8 клас. Професионалната гимназия по туризъм доктор Васил Берон Велико Търново ви предлага две атрактивни и много актуални специалности. Това са търговия на едро и дребно и производство и обслужване в заведенията за хранене и развлечение. Представяме ви ги. Казват, че търговец се ражда, а не се научава да бъдеш. Ние в нашата гимназия опровергаваме това старо твърдение, защото тук учим точно това. Представяме ви специалността търговия на едро и дребно. Влезте в час при бъдещите търговци. Да си добър търговец си е предизвикателство. Нужни са много качества, знания и опит, които придобиваме тук в гимназията, за да станем най-добрите търговци. Това са моите съученици от специалност търговия.
момента сме на час по практика, работа в учебно-тренировъчна фирма. Това е виртуално предприятие, което работи в условия близки до реалните, но без налични пари и стоки. Аз съм управител на Сладки фантазии ООД. Нашата фирма е с предметна дейност търговия с хлебни и сладкарски изделия. Организационната ни структура се състои от 4 отдела – административен, маркетинг, финансов и търговски. Гледам да се отнасям по-демократично към нещата, защото с много авторитарен режим може би нищо няма да се получи. И така, да се работи в екип и да си управител е доста отговорно нещо. Учим много и различни предмети от областта икономика, като счетоводство, маркетинг, организация на търговията, различните видове други икономики, макро- микроикономика, икономика на предприятието, бизнес етика, търговски преговори. Моето училище изгради в мен качеството на отговорност. Тази година завършвам специалност производство и обслужване в заведенията за хранене и развлечения. Тук научих много и съм много щастлива, че избрах тази специалност и това училище. Тук не само ни учат, но ни дават възможност да се съревноваваме с другите. Участваме в състезания в сферата на ресторантьорството и естествено печелим награди. Вижте какво правим и сами решете колко е интересно при нас. Нали не вярвате, че от вас може да стане добър ресторантьор, само като сте гледали отстрани? Тънкостите на всеки бизнес са различни и обикновено не са видими на пръв поглед. Добрият ресторантьор трябва да има знания и умения за стандартите и изискванията на ресторантьорския мениджмънт, както в България, така и в Европейския съюз. Намираме се при учениците от направление производство и обслужване в заведенията за хранене и развлечение. Аз избрах тази специалност, това училище, защото има добра реализация за напред и ще има по-добро бъдеще. Кулинарията в България започва да се развива много добре. Има асоциации на професионалните готвачи там, където аз искам да кандидатствам. И в България има добра кухня. Когато дойдох тук, разбрах, че българската кухня е една от най-разнообразните и се научихме много добри български ястия. Един готвач трябва да притежава изключителна фантазия. Ако нямаш фантазия, може би нищо няма да се получи. Тази професия изисква много практика. Не бих казала, че съм готова. Кулинарията иска години практика, за да бъдеш добър кулинар. Изключително изкуство. Поради начина, по който създаваш всичко на една чиния. Всичко, което създаваш, е изкуство. Това училище е моето училище, тъй като има най-добрата материална база и учителите са изключително професионалисти. Професията никога няма да свърши, тъй като всички хора никога няма да спрат да се хранят. И може би с годините, идеите и фантазиите на нас, младите поколения, ще бъдат по-големи и ще има изключително повече идеи. За добрия готвач най-важното нещо е дисциплината. На това ни учат тук, в моята гимназия. Уменията не са вродени. Човек се учи, ако умее да слуша, да мисли и след това да действа. Аз съм избрала специалността производство и обслужване в заведенията за хранене и развлечения. Избрах точно тази специалност, защото тя е в основата на туризма. Тя е базата на туризма. Дава ми възможност да контактувам и да работя с хора, което е моето желание. И ми дава много добра по-нататъчна реализация в професията, която съм избрала. Аз смятам да продължа да уча и да се открия собствено заведение за хранене, което да се посещава редовно от клиенти, които да се наслаждават на кулинарните ми изделия. Само за да не ви отекчим, няма да ви представяме огромната извънучилищна дейност, която кипи в клубовете, спортните отбори, ателиетата и студията в нашата гимназия. Правим хляб, десерти, готвим екзотични ястия, имаме и ателие по карвинг, играем в училищен театър, усвояваме умения за успех в бизнеса, правим ученическа телевизия и още много интересни неща. Ето какво ви казват участниците в театралното студио Бероновец. Ако трябва отново да избирам, това несъмнено ще бъде професионална гимназия по туризъм доктор Васил Берон, Велико Търново. Гимназия, която сбъдва мечти! Гимназията ни има традицията да връчва званието Бероновец.
Всяка година то се присъжда на зрелостника с най-висок отличен успех и високи постижения в професионалната подготовка. Като финал ние ви казваме: елате при нас! Вижте какво ви казва и една от носителките на званието Бероновец. И бъдете здрави! Харесвам моето училище. Училище е изпълнено с история и традиции, но в същото време модерно и съвременно. Харесвам приятелите си и знанията и уменията, които получавам тук. Вече знам, ще имам един добър старт в живота, благодарение на професионалната гимназия по туризъм „Доктор Васил Берон“, Велико Търново.